Ето, ще дойде време за взимане на стартовия пакет за Vito 600. Остават 3 дена до големия старт. Както казват, Vito 600 се задава. Наистина нямам търпение. В момента даже тък му се върнах от лагера с Carl Runners, което още повече ще ме зареди на самия старт, да дам максимум от себе си. И в момента се насочвам към Дружба 1, където трябва да взема стартовия пакет. Здравейте. Здравейте. Получаване на стартовия пакет. Като ходих да си взимам стартовия пакет, ви споменах за лагера, който организирахме с отбора на Carl Runners. Лагер, който ще помня за цял живот. Просто нямам думи наистина да опиша колко горд се чувствам. Се чувстваме целият екип, който направихме това цялото нещо, че хората останаха толкова доволни и искаха още повече за следващия лагер. Искаха още повече бягания, още повече игри, още повече кондиционни тренировки, други неща, които си остават вътре в кухнята, които бяхме им приготвили като томболи и други неща. Но няма да споменавам за другите неща, защото искам тук да призова всички, които искат да изкарат за 4 дена, примерно, както ние бяхме го направили, за 4 дена да отидат някъде и да намерят нови приятелства, да научат нови знания и още много неща, да се забавляват максимално на игрите, както го направиха и другите хора. Така че много скоро ще обявим новите дати и самото място, където ще се проведе самия лагер. Така че следете социалните мрежи на отбора на Carl Runners, самата страничка, защото най-хубавото тепърва предстои. Реших да направя леко разтягане преди голямото състезание на Vito 600. Състезание, което чаках доста време, доста години, за да мога да взема участие. Ето, че дойде големия ден днес. В 11:59 стартираме всички участници, които ще го бягаме. И нещо така интересно искам да кажа, че вчера, когато си приготвих нещата в раничката, които ще вземам с мене, и знаете как повечето хора остават нещата си примерно долу на земята и се качат на един стол и си ги снимат. Ами, вчера и аз бях така. Изпитах я тази емоция, изпитах го това чувство, защото наистина само съм гледал на снимки. Раницата наистина ще е напълнена с много неща. Неща, които сигурно за някой е доста, но за мен са достатъчни, защото това, което съм гледал, това, което съм получил като съвет, мисля, че нещата са достатъчни, за да мога така да се чувствам комфортно по време на самото бягане. Другото нещо, което е, сигурно се питате защо съм с наглезенката. Ами, вчера стана един фал. Един фал, който можеше да е фатален по принцип с счупен крак, но леко навехване имам. И червената точка вече преди самия старт вече изпилка. Има вече една червена точка, за която трябва да внимавам много. Но, нали знаете, някой път точно това нещо дава пауъра на даден човек. Явно така просто е било описано. Но вече ще видим по самото търсе дали това нещо ще ми окаже влияние, дали ще ме събори. Но главната цел е никакво отказване, нали знаете. Щом имате в план дадено нещо, трябва да направите всичко възможно да го финиширате. И аз ще направя точно това. Обещавам ви, че точно заради вас ще го финиширам. Няма значение дали имам някакви болешки, дали имам някакви оплаквания. Това нещо си е изцяло вътре в мен, не искам да се оплаквам сега в момента с това цялото нещо, но гарантирам ви, че ще дам всичко заради вас, аз да го финиширам. Също така искам да вмъкна нещо важно, което доста хора ми казаха: как ще завършиш Vito 600, толкова километри не си бягал никога, тежко ще дойде на организма. Ами, как няма да ги финиширам, като в момента сме в период на световното първенство по футбол. Има толкова много мачове за гледане през нощта, така че няма да остана сам. Всичко така ще изгледам от до мачовете, които са планирани през нощта. И ще си сканем палци на Португалия, Роналдо да вкара естествено гол срещу Колумбия. И цял стадион от хора да викат и чувам гласа. И цял милион да предлагат, отказвам да се отрека.
докъде на това място като Бояна и като виждам старта вече, краката после се подписяват 100 км. Хора, това е луда работа. Малко по-рано поездачите са стартирали. Едните луди сега очакват да финишират с другите луди. Нещо интересно също е, че в момента е 10 часа и до самия старт има 2 часа. И има масово хора, които загряват. А защо загряват? Защото, разбира се, тази година има премия от 5000 евро, като човек, който подобри самия рекорд, получава тази премия. И ето, че хората се мотивирали още повече, което е много наистина хубаво това цялото нещо, защото винаги трябва да има някакви такива награди за хората, които поставят нещо подобно и да се надяваме, че рекордът ще бъде съборен, което малко аз се съмнявам, но нека разберем след няколко часа. И тук искам в момента да си пусне песента. Последни 60 секунди до началото. 60 секунди с очакване. Втора част, Витоша 102 000. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ако ще боли, нека да си ти завинаги, с износени сърца, вярваме. Трети километър и е време да запалим вече и самия челник. Не остава още малко. До момента няма прав участък. Изцяло изкачване. Хората, за да не виждате, някой даже ход. Пети километър. Вече влезнахме в гората, както се казва. И започнахме да ходим, защото си е тегъв участък. Направих също така грешка да тръгна с ветровката, като сега в момента съм дир вода. Но на 10 км на първия пункт я махам и продължаваме смело напред. Ето този момент чаках спускането. Заедно да изгорят, заедно да изгорят, заедно в пепелта, заедно да изгорят. Така минахме 10 км, махнахме ветровката, наистина е страшна жега, заредихме малко с вода и продължаваме по бира нагоре. Мачкай! И 22 км отиваме вече към пункт 2. Краката са бетон вече, бетон. A few moments later. Имаше страшно много храна. Страшно много храна. Километър е 23. Надухме корема. Нека говорят каквото си щат, нека ни гледа и целия свят. До теб стоя, само до теб стоя. Ако ще боли, нека да си ти завинаги, с износени сърца, вярваме. Както беше жива голяма в момента, трябва да си запара от устата.
стана студено, ветровката ми е плотна. Така че трябва да издържа стат нещо 50 км и след това вече да се преоблича. Само тая. Заредихме батериите на третия пункт. За сега се чувствам много добре. 32 км и продължаваме към следващия пункт. Точно 30 км имаше един човек в една къща, която го поздравих и той ми каза: давай, не остава, има до финал още 100 метра. Точно това нещо трябва да е мотивация на даден човек, защото в момента остават 70 км, но ето той, че с неговите 100 метра човек може да ги приеме като мотивация и да даде всичко от себе си, за да може да достигне 100 км. Минахме още един пункт, километър 44. Не ми се говори за краката. Право. Да види какво ще направите, това ще види в миналото. Че да излезе. – 48 км. Какво беше? Още 50. Нищо не. Вече уникални гледки. Имам чувството, че сега не бягам на Витоша 100, а 100 от пясък отива на някой плаж. Точно ако е това положението второто, 57 км, слънцето направо ще ме съсипе. Няма такава жига. Едва му по. Но няма отказване. Момче, къде ти ще ме знаеш, къде ще на първия пункт, ще ли път се Нямаше да. на първия? Аз бях и стигнах до една бутилка. 1 нормален няма тук, 1 нормален няма. Поздрав за Крис и Зверито. Те знаят много добре за какво става въпрос. – 80 км. Хората казват, че повече
изкачване няма. Било само почивка до края, само спускане, така че сега ще разберем. Право припада. 90 км. Последна атака. Долу стотачката. Айде, не остана още мъничко. Последен спринт. Така че това така. Браво, машина! Ето, че дойде момент да направя аз един разбор на Витоша 100. Няколко дена вече след като финиширах. Починах си хубаво. Заредих батериите отново. Ето го медала. Ето за това нещо наистина дадах всичко от себе си и заради вас. Още в самото начало ви казах, че няма да се откажа. Ще дам всичко от себе си. През каквито трудности да минавам, наистина минах през страшно много трудности, страшно много болешки. И най-хубавото сега, като казвам болешки, е нещо сигурно, което ви е направило впечатление на вас, че през влога, изминалото време, което гледахте до момента, не знам дали сте чули, че нещо, примерно казвам, глезена ме боли, ще спирам. Не, нямаше такова нещо. И точно това е момент, искам да ви кажа на вас, когато имате някакви такива болешки, не дейте ги споминавайте пред другите. Просто дръжте ги в себе си и стискайте зъби. То си минава и не му обръщате изобщо внимание. Така направих и аз. Много добре се чувствах, нямах никаква болка по време на самото бягане в тази част на глезена, която бях казал малко по-рано. Наистина благодаря на всеки един, който ми пише, даже по време на бягането. Много хора наистина ми писахте, всичко виждах, когато го писахте, нямаше как просто да ви отговоря, но наистина ви давахте страшна мотивация. Благодаря ви много за което, благодаря на хората, които след състезанието ми се обадиха, ми писаха. Наистина за мен значи много, благодаря ви много от цялото си сърце. Тук искам да кажа нещо друго. Много хора ме питаха дали пак ще участвам на такъв тип състезание. И не знам дали това може да е наистина последния ми път на Витоша 100. Може да е и път, който да ме мотивира още повече и следващия път да дам повече от себе си. Не сега, че не съм дал повече от себе си, но просто сега в момента беше повече да финиширам. Това е цяло. Това ми беше целта. Дали ще е за 19 часа и 59 минути, важното да беше по 20 часа да влезна в контролното време. Направих го, мога със сигурност да дам още повече от себе си. Мога така да кажа, да сваля доста часове от това, което направих сега. Но не е това целта. За мен целта беше една и както ви казах, да финиширам. Това наистина ми донесе много радост, много болки, но много болки на моето семейство. Сега искам тук да кажа нещо, защото те много изстрадаха последния месец, като знаеха, че наближава Витоша 100. Притесняваха се много наистина за моето здраве, но със самото финиширане аз ги зарадвах страшно много. Наистина се гордеят много с мен и аз се гордея, че са те моите родители и брат ми в случая, всички наистина, цялото семейство много ви обичам. В момента го гледате. Ще го гледаме заедно на голям екран. Така че наистина много ви благодаря, много ви обичам, мамо и тате и Веси. Голяма подкрепа сте за мен, наистина. И голяма подкрепа е семейство Динчеви. Наистина, благодаря ви много, Миро, Деси, че бяхте с мене на финала. Руми, Биби, знам, че вие бяхте с мен, така че благодаря ви наистина за цялата подкрепа. Също така искам да благодаря и на хората, които направиха много за мене. 2 човека. Единият е съквартиранта ми, Сънка. Това е за теб. Поздрави, наистина, страхотен си и неговата приятелка Ива. Това са хората, които, когато аз прибрах, бях ни жив, ни умрял. Направо прибит. Легнах на леглото и те отидаха и ми купиха пица. Купиха ми пица и един стек вода, донесаха ми ги догоре,
Всичко правиха за мен само да се чувствам добре. И наистина съм ви много благодарен. Много благодарен, че така се погрижите за мене. Даже на следващия ден Сънка ми направи масаж, за който просто наистина се чувствах много добре. Няма как да забравя и моята баба. Бабо, благодаря ти много на теб за подкрепата. Само напред и нагоре. Тук идва и края вече на моите приказки. Стига съм ви занимавал вече с неща. И дали човек си заслужава по принцип да го направи това нещо, заслужава си, ако има здрава психика. Наистина, защото се минава през доста трудности. Особено и жегата. Жегата страшно много умаряше хората. Много отказали хора имаше по време на самото бягане. Особено вече като излезнахме на по-открито. Слънцето прибиваше страшно много хора. Но важно, отново казвам, че го финиширах. Благодаря на всички, че останахте с мен до края. Бъдете здрави и до следващия път. Има кой да се грижи за мен. Ти не дай да ме мислиш. И не искам огриски, дори да съм изморен.